Здравейте и добре дошли на моят канал. Аз съм Ива, а това е Divine Time с диабет тип 1. Едно пространство за споделяне и подкрепа на родители и грижещи се за деца с диабет тип 1. Като в днешното видео съм си подготвила да ви разкажа какво всъщност да правиме и какво всъщност се случва след като диабет тип 1 влезе в нашия живот. И какво направихме ние, като надявам се това да ви помогне, да ви вдъхнови и най-вече да разберете, че не сте сами, не сте единствените, които преминават през подобно нещо. За да не забравя, съм си написала неща, които смятам, че ще ви бъдат полезни. Така че да започваме. Какво всъщност се случва, когато се приберем от болницата? Разбира се, много зависи от това дали състоянието е било открито в следствие на кетоацидоза, което е едно много тежко състояние и организма след това му трябва повече време, за да се възстанови, или е било вследствие на рутинен преглед. Но каквото и да е, неминуемо то води със себе си така един шок, едно незнание какво се случва. В болницата е лесно, имаш медицински персонал, който следи, наставлява те, дава съответно необходимите дози на инсулин и съответно порционите спрямо хлебните единици, които са предписани. Но вкъщи всичко това вече пада на нашите плещи и това може да бъде изключително натоварващо, като една огромна вълна, която ни залива. Така че, какво ми се иска като първи съвет да споделя с вас? И то е, прибирайки се вкъщи с детенцето ви, моля ви не забравяйте, че това е вашето дете. Това не е диагнозата, която се прибира. Това е вашето дете, пак повтарям. И го казвам не случайно, защото аз самата и съпругът ми изпаднахме в така леко се спуснахме по наклона на страха и когато Гого се прибра, започнахме така инстинктивно да го ограничаваме от естествените му детски нужди, той да се забавлява, да е щастлив сред батковците си, той има двама по-големи братя. И всъщност беше щастлив, че ги вижда, беше щастлив, че е при играчките си, в неговата стая, дали всички тези нормални неща, а ние бяхме в притеснение, ама сега той много се превъзбужда, да не стане нещо, нали, и Гого по-спокойно, нали, не дей толкова много, по-лекичко. И така някакси много още вътре ми каза, ма защо го спирам от най-естествения му израз на щастие в това, че си е вкъщи. И ми трябваше време на мен и на съпруга ми да си напомняме, че всъщност детето ни е дете, той има нужда да играе, има нужда да се забавлява с батковците си и по никакъв начин ние не трябва да ограничаваме това нещо в него, колкото и ние самите да изпитваме посттравматичен стрес, страх и всякакви такива несигурности. Така че това е моят първи съвет. Моля ви, оставете детето да бъде дете и нека то се забавлява по начин, по който е свикнало до тогава. Разбира се, родителите имат отговорността да следят кръвната захар и да знаят кога нещо трябва да бъде прекратено или кога нещо вече излиза извън правилните граници. И това не става с първия ден, това не става с втория ден, това става с течение на времето, в което вие започвате отново от нулата да разбирате как неговия организъм реагира на различните състояния. Разбира се, когато говорим за по-големи деца, за подрастващи тинейджери, нещата стоят по различен начин. Аз говоря по-скоро за по-маничките дечица, както в моя случай, когато моя син беше на година и 9 месеца. При подрастващите, предполагам, че ключов момент е при завръщането е да имате едно пространство, едно спокойствие да изразят себе си, каквото и да чувстват. Да чувстват тъга, да чувстват, разбира се, неудовлетвореност от това, което им се е случило, а не веднага да кажем, окей, даваме, действаме, така ще правиме от тук насет. Не, трябва да има време всеки да изживее това, което
Да, и това всъщност е и съвет и към родителите. Разбирам, че за родителите в момента на диагнозата става една много голяма отговорност, едно много голямо парче, което те трябва да отхапят от баницата, така да кажем. И това парче не е лесно смилаемо. Това парче не е лесно да се интегрира. Затова, за да стане малко по-лесно, просто давайте си време и на вас. Време е да плачете, време е да се чудите защо ми се случи, какво стана. Дори аз ми се задава въпрос, нали, къде сбърках. Естествено, най-нормалният естествен въпрос. Отговорът на този въпрос, ако се съмнявате, никъде не сте сбъркали. Никъде не сте сбъркали. Просто това е един път, който е и за детето, който е и за вас. Така че трудно е в момента на диагнозата вие да го възприемете по този начин. Затова си дайте време за да се погрижите за вашите чувства. Буквално това е моя апел към вас. Защото по този начин ще почувствате малко по малко облегчение. Не мога да кажа, че ако един ден целия ревете, на другия ден нали, ще имате облегчение. Не. Пак ще ревете и на другия, и на по-другия. При мен това се случваше обикновено вечер. Когато всички деца са по леглата, когато аз съм си свършил всичките неща, които трябва да свърша, и тогава нервната ми система, разбира се, става по-чувствителна. Отваря се така един прозорец за всичките чувства на изживяни, защото са потиснати през деня. И всъщност тогава си ревях. Аз заспивах ревейки седмици наред. И да ви кажа, преминава се. Преминава се и през това. Не е края, не е финала, няма винаги да е така, но тялото ви има нужда да изпита чувствата, които са били ужасни, които са били страх, стрес, уплах, нали? Нарича се посттравматичен стрес. Говорейки за вас, после ще се върна и към съвети за дечицата, но смятам, че е много важно преди да подходиме към децата, да помислиме за себе си. Се сещам и за още нещо, което тогава стартирах чисто интуитивно, и то беше детокс. В болницата почти не можех да се храня, защото, нали, разбирате, беше период, в който някакси детето ти постоянно търсеше храна, беше гладен. Ние имахме режим, нямаше как той да се храни, съответно аз няма как да се храня пред него, защото той би искал, аз не мога да му дам. И връщайки се вече в къщи, имах свободата, имаше кой да си играе с него, аз да хапна, но знаех, че беше редно да направя едно прочистване от всякакви по-тежки храни, включително и кафето, което пък би ми обострило нервната система, или поне на мен така ми действа. Нали. Предпочетох да пия повече вода, повече зелен чай, повече фрешове, съответно храни, които са по-лекички. Тогава беше и края на пролета, беше май месец. Средата по-скоро. Така че имаше много плодове, имаше много зеленчуци и се възползвах от това. Искам да ви кажа, че в рамките на 2-3 седмици това нещо със сигурност ми подпомогна възстановителния процес. Най-вече на психическо и на нервното ми състояние. Разбира се, ако продължите по същия си начин, по който и преди сте се хранили, това няма да навреди, но просто може да удължи и може да имате повече период на посттравматичен стрес. За мен специално казвам, че това ми помогна, но всеки човек е различен. Не искам да ви сугестирам с моя начин. Това е съвет към вас. Разбира се, използвайте моментите, в които имате свободна минутка, да проучвате повече за състоянието, да търсите повече информация.
Като тази информация аз ви насърчавам да бъде от книги, от проучени източници. Разбира се, такъв тип подкрепа, каквато е и Divine Time с диабет тип 1 канала. Това е чудесно, просто за да получите едно насърчаване, но истинското разбиране за състоянието, за това как нещата функционират, какво се изисква, защо панкреасът не произвежда бета клетки и така нататък, всъщност може да го разберете единствено и само от медицински източници и такава литература. Т.е. потърсете такъв тип литература, такъв тип книги. В интернет също има много, включително има и много интересни клипчета. Аз може малко по-нататък да направя подобно, което е за ендокринната система, как тя функционира и какво се случва с състоянието на диабет тип 1, защо има защо собствените ни клетки атакуват панкреаса и производството на бета клетки. Така че със сигурност би ви било полезно, за да разберете тази част от анатомията и биологията на човек, тъй като за мене, дори и учейки в 7-8 клас биология, това със сигурност не е нещо, което съм запомнила. И за това би било полезно и за вас. Добре, също във връзка с вашето психическо здраве и това на партньора ви, аз много насърчавам разговорите и смятам, че това би бил един подходящ преход и за двамата партньори. Казвам го не за друго, защото е естествен механизъм всеки да се затвори, или поне при мен е така, да се затворя, да искам сама да се справя, да никой не ме разбира какво точно усещам. Да, така е. Никой няма да разбере и вас. Но може да кажете, вербализирайки какво усещате, но някаква степен изгражда мост с вашия партньор, който също чувства нещо, което вие не разбирате. И да, мъката може да е мъка с една дума изказана, но усещането за мъка е различно при различните хора. Така че уважавайте чувствата на партньора си, уважавайте собствените си чувства, насърчавайте разговори, с които просто казвате как се чувствате. Може да е просто едно описание, нали? Чувствам се като умряла, чувствам се като някой ми е взел живота, аз така се чувствах. Някой ми е взел живота и го е подменил. Тоест не се чувствам в кожата си. Не се чувствам аз. Не знам как не се разбирам аз себе си. И успявайки вие да идентифицирате тези неща и да ги назовете, всъщност помагате на партньора си и той да прави същото. А това е полезно. Това е полезно, защото замитайки какво усещаме, всъщност прави приемането по-бавно. И ми се иска не да пресирате процеса, но не и да го замитате, не и да го подценявате. При всички случаи всеки има собствен ритъм, в който се случва и осъзнаването, и приемането. Дори да четете психология, нали, как приемаме травматични състояния в нашия живот, там описват за различни етапи, 7 етапа, през които преминаваме. Аз имах бегла представа за тези етапи. Знаех, че има първо, нали, отричане, после гняв и така нататък, но всъщност си ги представях тези етапи много, много стриктно обособени. Нали, тоест, един месец аз ще отричам, че това нещо ми се случва. След това един месец аз ще бъда гневна, че това нещо ми се случва. Истината е, че няма такова нещо. Може в един ден да изпитате всичките 7 състояния. Да, може да изпитвате едно състояние в продължение на няколко дни, след това да дойде друго, после пак да се върнете на първото състояние. Така че това не е строго дефиниран процес. Това е процес, който се случва ежедневно се разгръща бавно по бавно спрямо собственото уникално темпо на всеки човек, на всеки индивид от неговия път. Затова просто бъдете осъзнати в това отношение. Няма какво повече да направите, освен просто да бъдете осъзнати.
Добре, поговорихме си за грижата към вас, към вашия партньор, като нещо много ключово и много основополагащо за стартиране, защото знаете, когато вие си напълните вашата чашка, после може да давате и на останалите. Сега да се върнем към всъщност главния герой, детето, вашето дете, което или подрастващ тинейджър, който трябва да адаптира изцяло режима си, т.е. хранене, т.е. прием на инсулин, като предполагам в повечето случаи са ви дали от болницата такива писалки, които имат в себе си бърз и бавен инсулин, съответната схема, кога се дава бърз, колко единици бавен вечер. Т.е. не сте с помпичка, която предварително е дефинирала тези количества. Казвам го не за друго, защото особено при малки деца поставянето на инсулин е предизвикателство. Разбира се, игличката, колкото и да е малка, колкото и да е всяка игла, всяка нова игличка, нали, има леко силиконово покритие, което прави обождането много по-малко осезаемо и така нататък. Всъщност не е така. Поне при моя син плаче и аз се чудих кога, защото всички в болницата казаха, ще се свикне. Не знам. В момента на заснимане на това видео, то е на почти 3 години, 2 години и 10 месеца. И още има моменти, в които когато оцеля капилярче или когато е по-чувствителен, плаче. Просто не мога да ви кажа, че след 1 месец мога да ви кажа, че нещата ще се подобряват. Той ще знае, че това е част от ежедневието му или тя. Но истината е, че всяко дете си е индивидуално. Аз съм виждала и дечица в болницата, когато още след втория, третия ден нищо не им правеше, нали, такова впечатление. Тоест си е много индивидуално. Очевидно, моето дете е по-емоционално, по-чувствително, но има и нещо друго. Аз от самото начало си казах, аз не искам, когато поставяме съответната доза, да му давам да гледа видеоклипчета и анимации и да му отвличам вниманието. Знам, че е много изкушаващо, защото те със сигурност тогава, нали, поглъщат ги света, картинките, бързо движещите се обекти и весели песнички и така нататък. Не, аз не исках така. Не исках той да бъде отвличан от нещото, което всъщност ще бъде част от неговия живот. Исках да знае, въпреки че е на толкова малка възраст, исках друг метод и използвахме много книжки. И в болницата, и в къщи. Същата работа върши, да отвлечеш вниманието, за да може съответно да се сложи спокойно шота или инжекцията, но е много дългосрочно е по-добре за него, за неговата психика и да не свързва едното състояние с гледането на детски. Според мен гледането на детски, първо тогава той беше много малък, но ако вашето дете е по-голямо, нали, трябва да бъде приятно. За книжките, вие ще кажете, да, но то за книжките се важи също. Да, така е, но при книжките мога много лесно да го правя и през цялото останало време. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че ние книжки гледаме сутрин, преди да заспи след обяд, вечерно време преди пак да спинка. Тоест, книжките са много голям процент от времето с нас. Тоест, да се сложи инжекция докато гледаме книжка не би правило такова впечатление. Телефони ние не даваме. От време на време сме давали да гледа детски анимация и той ако свързва, защото те се случват по-рядко като интензитет, и много лесно би направил връзката, докато с книжките те са постоянна част от ежедневието му. Това беше моята логика. Разбира се, вие може да имате различна. И това е при малки деца. При големите, предполагам, не съществува такъв проблем.
Като тук единствено при големите тинейджери това, което бих дала като съвет е да не им изземвате функцията от взимането на решение. Нека те също да се опитват сами да преценяват спрямо състоянието им, спрямо това, което ще се хранят, спрямо това, което в момента показва сензора, колко единици инсулин да си сложат, а не вие да правите това вместо тях. Това би ги направило много по-спокойни и независими от самото начало. Тоест не изземвайте тази функция, задавайте им въпрос: ти какво би сложил сега? И след това, разбира се, ако имате друго мнение, споделете го. Ние така правихме с партньора ми, за да може да едновременно да се учиме как да взимаме решения, защото решенията са многопластови. То не е просто, имаш еди колко си хлебни единици на обяд, които детето ще поеме. Първо, ние не знаем дали то ще ги поеме. Но да, за възрастния или подрастващия е лесно. Със сигурност това, което ти е заложено, това би могъл да изядеш. При малки деца е по-сложно, след малко ще разкажа за това. И всъщност, питайки се, ние започваме да разсъждаваме, коментираме и достигаме до някакъв извод. И това ни обогатява и двамата като хора, които трябва да взимат решение, а трябва да взимат много хора решения, особено ако се касае за малко дете. Вие не може да сте с него постоянно, винаги ще се случи така, или да ходите на работа, или някъде да излезете, т.е. трябва да има и друг човек, който да знае какво да дава на вашето дете. Така, сега, хлебни единици. Хлебните единици, да, те са така, може би един от другият стресиращ момент, извън това просто да слагаш инсулин, изчислението им. Изчислението им, колко точно, какви точно храни да се подберат, защото има значение дали са варени, дали са печени. Всяко един от типа готвене всъщност прави различен тип на елементите в храната и съответно това може да има отражение в хлебната единица. Има много сайтове, които това нещо го предлагат при изчисление от съответно въглехидрати към хлебни единици. Може да потърсите, ако не, аз ще оставя в коментар какво ползваме ние и съответно да се опитате да го прилагате. С времето става по-лесно, това със сигурност мога да ви го гарантирам, но в началото със сигурност трябва да преобръщате. Да преобръщате, докато свикнете, докато знаете една филийка на какво се равнява или пък съответно едно кремче, нещо, което приготвяте, как всъщност да го адаптирате така, че да бъде подходящо за вашето дете. И защо го казвам? Казвам го не за друго, защото всъщност с следенето на хлебните единици, т.е. това, което детето би изяло, зависи от това вие колко инсулин ще му сложите и разбира се спрямо показателите към моментното състояние. Грамовете, да, грамажите също, трябва да си имате мерителна везна вкъщи, ако нямате, трябва веднага да си вземете, защото тя е пръв помощник. И какво се случва? Случва се така, че в един момент, за да може да приготвите един елементарен обяд, закуска, вечеря, всъщност ви отнеме много време, защото вие за пръв път започвате да обръщате тези стойности. Какво препоръчвам аз? Препоръчвам да започнете по-отрано, разбира се, и детето да не е свидетел на това. Особено както беше в нашия случай, той беше много гладен, постоянно търсеше храна и само ако ме види, че аз правя нещо в кухнята, веднага започваше амамам и аз не мога да направя абсолютно нищо, защото той е прикачен за мен. Тоест, ние как успявахме, съпруга ми си играеше с него в другата стая, той е спокоен, а пък аз през това време подготвям храната, използвам мерните единици, преизчислявам, така действам.
Тоест, това е моя съвет. Моя съвет е да започнете от по-рано приготвянето на храна. Втория ми съвет, пак свързан с храната, е да използвате повече купички или такива чинии, които имат разделения. Сега, това е за по-малките деца. За големите, разбира се, че чинии с разделения няма смисъл, но ако използват различни чинийки, купички, за да може просто визуално обема да е по-голям, могат да се чувстват не толкова ограничени. Защото всъщност това, което е най-неприятното, е усещането за ограничаване. До сега вие сте яли без въобще да се замисляте за количества, освен ако някой не е бил на диета и не му е познато. Някой е примерно по-младо момиче, което е било на диета, както аз, когато бях млада. Но представете си при едно малко дете, което е свикнало да се храни, нищо да не му се отказва. Не нищо, но имам предвид, каквото е в къщи е хубаво и той може спокойно да си хапне. И сега изведнъж не може всичко да си хапнеш, което искаш. Така че това ограничение ние се опитахме да го пребориме по няколко начина. Един от тях е с тези чинии, които са с отделни разделения, за да може визуално храната да изглежда повече разнообразна, интересна. В този възрастов диапазон това е хубаво за децата. При по-големите просто да има повече чинии, които да изглеждат както обем. И какво пълним тези чинии? Ми пълниме и не просто само основната храна, която са въглехидратите, ами слагаме и най-различни, примерно протеини, които няма да са чак толкова много като количество, но все пак те трябва да са част от диетата. Зеленчуци, разбира се, има много зеленчуци, които имат супер нисък гликемичен индекс и въобще не вдигат кръвната захар, са изключително полезни. Така че пълнете на воля домати, краставици, разбира се, зависи от сезона също така. Броколи, слава богу, моето дете не е злоядо. И тогава абсолютно варях броколи почти на всяко хранене. Той много си ги харесваше. Използвахме тофу, за да не е постоянно, да имаме и алтернатива, да не е само краве сирене, защото също не е полезно всеки ден. И другия ми съвет е яжте заедно. Не променяйте, ако до сега сте се хранили всички заедно на масата, не променяйте това, моля ви. Не хранете детето ексклюзивно, само то в специална обстановка, стерилно. Не. То е част от вашето семейство и не трябва да по никакъв начин да се чувства като различен. Ако до сега се е хранил заедно с вас на масата, трябва да продължи да се храни заедно с вас на масата. При нас това се случваше вечер. Понеже сутрин децата, големите, отиваха на училище, така че Гого си закусваше самостоятелно, после на обяд, който се прибрал, който не е от училище, съответно пак не се събираме заедно, но вечер беше времето, в което ние всички сядахме и вечерахме заедно. И това нещо се запази, като, ви казах, този малък трик, започвах подготовката от по-рано. И другото, което идяхме едно и също нещо. Абсолютно е възможно да се яде едно и също нещо в различни количества, разбира се. Сега тук имах някои моменти, в които, примерно, децата, които на моите по-големите деца, които им се хапва нещо сладичко с десерт, разбира се, то оставаше за тях. Тяхно право е да го правят, но да не е пред Гого. Правиха го, когато ние с Гого си играем в другата стая, а те след това отиват в кухнята и си хапват десертче, което абсолютно могат да си хапнат. Не са били ограничени те, защото техния брат има диагноза диабет тип 1. Но в същото време не трябва и да го дразнят. Така че горе-долу това беше по отношение на храната и храненето. Не правете голям проблем от това, просто организирайте, така си разпределете времето, че да можете да се подготвите по-навреме. И още нещо се сетих, то е свързано с, ако вашето детенце също като моето, много търси храна и в междинките. Просто намерете, има страшно много рецепти и потърсете какви допълнителни
храни, които не повишават кръвната захар, вие може да му давате. Защото искам да ви кажа, че в моментите, в които аз бях изключително стрикна за храненето, това дете беше залепено за мен. В момента, в който ме видеше, ние нямахме обща връзка да си поговорим, да си поиграем. Той просто търсеше от мене храна. Той виждаше в мен една храна. И докато аз не му я дам, той не спираше. Тоест имаше един такъв страх или не знам, предполагам, ужасен страх, че храната е оскъдна и само в мое лице аз съм тази, която я давам, затова той трябва да се вкопчи в мен и да ми казва ама до безкрай, докато аз не му дам храна. Преборихме това нещо просто с повече междинни хранения, които, нали, ви казвам какви са. Морковче, доматче, краставичка, тофу понякога сме давали също. Нали, те съдържат някакви хлебни единици, но са изключително минимални, някой път дори не покачват и толкова много кръвната захар. Така че следете, има такива ядки. Ядките са полезни, зависи на възрастта на детенцето. Разбира се, вие ще прецените, защото ако не може да ги издъвче, нали, има опасност от задавяне. Така че просто внимавайте спрямо вашето дете, преценете кое е подходящо и кое не е за неговия период. Но при подрастващите, нали, много лесно могат да си хапват бадемки, кашу, нещо, което всъщност е хем полезно, нали, съдържа много хубави аминокиселини, омега-3 мазнини, така че сигурно са е добре. И засищат. В крайна сметка, наистина е така. Добре, да видя какво още исках да ви споделя. Да, може би като финал вече, защото покрихме най-основните неща. Това е да излизате навън. Да излизате навън сред природата, не се затваряйте в къщи. Знам, че може да ви звучи изключително стряскащо. Ми сега, ако падне навън кръвната захар, ми сега, ако се вдигне навън кръвната захар, ми сега какво ще правиме, ми как ще се случи. Правете малки крачки. Малки крачки. Започнете по-малко да излизате първо в кварталната градинка, на разходка до кварталния магазин, връщайте се, за да може и вие да се успокоите и детето отново да влезе в ритъма си на живот. Сега при подрастващите и тинейджерите не съм сигурна дали съм най-правният човек, който може да даде съвет. Тук, ако има такива майки, много ще се радвам да чуя от тях те как са подходили с социалните контакти на тяхните деца. Разбира се, според мен те са много важни. Много са важни децата да се върнат отново към социалния си кръг, не да се затварят. Не да се затварят в себе си, а напротив да говорят, както, нали, всъщност и ние като родители имаме нужда да споделиме с наши приятели, с нашето семейство и така нататък, какво преминаваме, така че и те имат тази нужда. Не ги ограничавайте. Напротив, насърчавайте ги и силно се надявам, че ще има една приемственост и подкрепа в това, което преминават съответно нашите деца. Но за тази приемственост и подкрепа ще говоря в друго видео, специално отделено как, какво може да очакваме. И така, благодаря ви много за отделеното време. Ще се радвам на ваши коментари, ще се радвам да споделите вашия опит, вашите съвети и трикчета, как сте се справили, защото този списък може да бъде със сигурност подобрен с още идеи. Това бяха нашите няколко съвета от опита, който имахме и се надявам да са ви били полезни. Благодаря ви още веднъж за това, че сте с мен в моя канал и ви пожелавам приятен ден или лека вечер, зависи кога го гледате. До нови срещи! Чао!